Предстои едно сериозно начинание, като упражнението кървава диря. Какво трябва да запомните като последни инструкции от мен? Първо трябва да запазите едно естествено спокойствие във вас, тъй като всяко едно вълнение от ваша страна се предава на вашето куче. И втора инструкция, трябва да задвижите възможно с бавно темпо, като давате по този начин възможност на кучето да обследва всяка една миризова следа, оставена от вчера, когато вие приготвихте самостоятелно тази изкуствена кървава диря. Пожелавам ви успех и наслука. Аз да се взема за своята снимачна дейност. И чакайте, за да заснеме всичко.
поздравявам ви за успешно изпълнената диря. Хареса ми поведението на кучето. Отчасти мога да ви поздравя отчасти. В смисъл, когато се заплети повода и вие го спряхте, спокойно разплетахте повода и пак продължих. Това ми хареса много. Но мога да кажа, че кучето е много качествено, като генетичен материал. Така, не се намесвахте в работа на кучето, това също е много добро поведение от ваша страна, тъй като се пазите от зависимост на кучето от ваша страна. Да, кучето... Повтаря вашето имат. Чрез вашето поведение вие изграждате една независимост в работа на кучето, като едно спокойно разследване на дирията. Още един път се поздравя. Благодаря ви аз. Така. Абе, взимай нещо. Някъде да изяде какво има, че има много кремер. Обаче ми направи впечатление, че не изяде нито един кремер по пути. Така да ви ще го махнеш. Така. Аз ще го взема, че има кръв. Една минута да изядете всичко. Така. Браво, момче. Браво. Браво. Слагай. Машинка. Кратко.